Добро утро с първите за деня новини по света у нас. 5176 са новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа. Това е най-високият брой от началото на пандемията. Положителни са 25% от направените 20455 теста. В болница се лекуват 9811 души. 748 са в интензивни отделения. Излекувани за последното денонощие са 3219 души, починали са 155. През последното денонощие са вакцинирани 13183 души. Така, общия брой на поставените вакцини за страната вече е 458731. Мерките срещу епидемията у нас ще се разхлабват постепенно от утре. Аргументът на здравните власти в страната ни има лек спад на пациентите, приети в болница, а заболеваемостта е стигнала до плато. Какво е новото? От утре отварят заведенията за хранене и развлечение в откритите им площи с позволено работно време от 6 до 23 часа. Кина, театри, музеи, библиотеки, галерии и циркови представления ще приемат 30% от публиката си. Същото условие важи и за занятията от танцовото, творческото и музикалното изкуство. Фитнесите, спортните зали и плувните комплекси също ще работят при 30% капацитет. От понеделник, 5 април, отварят яслите и детските градини. След края на пролетната ваканция от 12 април учениците се връщат в класните стаи по изготвен график от Образователното министерство. Облегчаването на мерките обаче няма да важи за моловете. До 12 април на магазините с площ над 300 квадратни метра, предлагащи нехранителни стоки, се разрешава работа с клиенти само на откритите площи към търговски обект. Нощните заведения остават затворени до края на месец април. И към коронавируса по света нужно е по-задълбочено разследване, за да се изключи хипотезата, че новият коронавирус е лабораторно синтезиран в Ухан. Това са заключенията на екипа на Световната здравна организация, който през януари посети китайския град, откъдето тръгна пандемията. Към момента заразените с COVID-19 са над 127 милиона души, а жертвите на опасния щам са повече от 2 милиона и 700 хиляди. Австрия се готви за пълна карантина от утре до 6 април включително, като тя ще засегне столицата Виена и още две провинции. Очаква се днес Франция да представи нови мерки за борба с вируса, не изключено затварянето на училищата, а до 6 април всички, които пристигат в страната, ще подлежат на 5-дневна карантина. Икономиката в глобален мащаб се възстановява ударно след пандемията, но опасностите и несигурността по отношение на прогнозите остават. Това казва управляващия директор на Международния валутен фонд Кристалина Георгиева седмица преди началото на пролетната сесия на фонда, в която ще участват лидери от 190-те държави, членуващи в организацията. Причините за подобряването, оптимистичните прогнози са две – икономически стимули, които отделните държави разработиха и вакцинационните стратегии, каза Георгиева. Но предупреди, че твърде бързият растеж крие и рискове, неравнопоставения достъп до ваксини и новите щамове на вируса са сред основните причини за това. Ето още думите на Кристалина Георгиева. Всъщност виждаме възстановяване на много скорости, което се задвижва от два двигателя – Съединените щати и Китай. Има малка група държави, при които брутният вътрешен продукт ще е по-висок от този преди кризата. Но това са изключения, а не обща тенденция. Пътят между селата Бостина и Соколовци в Родопите ще бъде затворен заради обрушване на скали. Това е основният път на товарния трафик през прохода Рожен. Голямото срутване затвори за часове движението през прохода вчера. Над 500 кубика скална маса се свлече на пътното платно преди ден. Вчера по обяд пътят беше изцяло затворен от пътната агенция. Трафикът беше насочен по обходен маршрут Проглед, Пампорово, Смолен и обратно. За разбиването на скалите беше използвана специализирана техника. И за още някои ограничения по пътищата на страната, карайте внимателно между 13-я и 21-я километър на автомагистрала Тракия в посока Бургас. От 8 часа и 30 минути до 18 часа ще бъде изпитвана хидравличната система на виадуктите и движението ще бъде ограничавано поетапно в активната и аварийната ленти.
И отново на автомагистрала Тракия, заради монтиране на мантинели от 9 до 16 часа, периодично ще се ограничава движението в изпреварващата лента на различни места между 5-я и 53-я километър на автомагистралата. И за финал. В неделя на 4 април, освен католиците, Великден ще празнуват и протестантите. Това е религията, изповядвана от по-голямата част от населението на Исландия. Един от задължителните елементи на трапезата са шоколадовите яйца. През последните години пазарът в Исландия предлага много от вкусните изкушения, които са произведени в чужбина. Най-голям обаче остава интересът към яйцата на местните майстори. Те се предлагат в всевъзможни размери, обикновено са декорирани и забавни. В повечето случаи са пълни с лакомства и забавни фрази, скрити между сладкишите. Яйцата далеч не са любими, само на децата споделят с усмивка и възрастните. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Павлета, доста топло утро. Какво ни очаква днес през деня? Поне на мен ми се стори топло. Да, на теб може и да се е сторило топло утрото, но то е по-хладно в сравнение с вчерашното такова, например. И днес малко по-ниски максимални температури, но пък от утре започва затопляне. Подробностите вижте сега в прогнозата. Здравейте! През днешния ден ще се редуват и слънце, и облаци, но съществени валежи няма да има. Температурите тази сутрин са предимно между 0 и 5 градуса, а след обед ще достигнат между 11 и 16 градуса в крайните югозападни райони до 17. Ще духа слаб в източна България до умерен североизточен вятър. По-ветровито ще бъде времето в планините, където вятърът днес ще е силен. Ще бъде предимно слънчево с времени увеличения на облачността. Температури в курортите днес плюс 3-4 градуса, а в района на Алеко малко под нулата. Поглед и към времето в останалата част от континента, над Западна и Централна Европа, както и на Апенините, ще бъде слънчево и топло за края на март. Над по-голямата част от Източна Европа облачността ще е значителна. На места в северните райони на Европейска Русия ще вали сняг, в централните предимно дъжд. В Южна Гърция, Европейска Турция и на Тегейско море ще бъде ветровито и там има вероятност за слаби валежи от дъжд. У нас и утре, и в петък ще бъде предимно слънчево. Ще се затоплям и дневните температури в петък ще достигат на места и ще надхвърлят 20 градуса. През почивните дни облачността ще се увеличи, на места ще има и валежи, възможни са и гръмотевици. Вятърът от запад-северозапад ще се усили и температурите ще се понижат. Толкова за сега за времето. Хриси, отново към теб.